Здравейте хора! Днес ще правим интервю по проект на госпожа Йолдова, свързано с нашият голям проект за 24 часа офлайн. Ей, би ли се представил? Да, здравейте, аз съм Светломир от 11 Б клас. Имам няколко въпроса към теб. Колко време прекарваш в онлайн пространството? Аз съм, така бих казал, леко зависим, така че на ден средно прекарвам от 6 до 8 часа в онлайн средите. Коя платформа би ти липсвала най-много? На мен лично най-много би ме липсвал Инстаграма, защото най-често него използвам да комуникирам с мои връстници, да следя трендовете по света, както и за развлечение, нали, да гледам някакви смешни клипчета. Би ли издържал 24 часа офлайн? 24 часа офлайн, ако съм сам, няма да мога да ги издържа, няма да мога да намеря достатъчно неща, с които да се занимавам, обаче ако бъда с някой близък, със сигурност бих могъл. Да. И последният ми въпрос е какви дейности би извършвал, ако си 24 часа офлайн? Ако съм 24 часа офлайн, първото нещо, което бих правил е да отида да играя волейбол с мои приятели, защото аз все пак тренирам волейбол. Друго нещо, което бих правил е да отида да тренирам в фитнеса или да бягам. Общо взето спорт. Спорт, главно спорт, да, но също така понякога обичам и да чета. Да пишеш домашни? Да, домашни, редовно, да. Аз съм все пак много голям, много прилежен ученик, така че да. Добре, благодаря ти много за интервюто. И аз благодаря. Здравейте в нашото интервю от проекта при госпожа Йолдова. Тук съм с Филип и Бождар от 11 Б клас. И момчета, първи ми въпрос е колко време прекарвате в онлайн пространството? Максимум 3-4 часа. Аз лично прекарам горе по 3 часа на ден. Следващия ми въпрос е коя платформа би ви липсвала най-много? YouTube, Spotify. Бихте ли могли да издържите 24 часа без телефон? Абсолютно. Малко трудно, защото ми се слуша музика. Иначе бих могъл. Ако трябва да сте 24 часа офлайн, какво би ви липсвало най-много? YouTube. Комуникацията Не като платформа, ами по-скоро Да, комуникацията като действие. И може би някоя игра да се забавляваме. И последният ми въпрос е какви дейности бихте правили по време на 24 часа офлайн? Бих излязъл с приятели или да спортувам, или да чета книга, да се образувам нещо. Аз също бих излязъл с приятели, както и да спортувам предимно. Благодаря. Няма ли четеш? Не. Би ли се представила? Аз съм Деница от 10. Имам няколко въпроса към теб. Би ли издържала да си 24 часа офлайн? Не знам, може. Не си сигурна. Ако съм с хубава компания, може. Коя платформа би ти липсвала най-много? И може би Инстаграм, защото с нея си комуникирам с моите приятели чрез нея. Какви дейности би правил, ако си 24 часа офлайн? Може би бих се събрала с моята компания да направим някакво пътуване до някъде, нали, може да хванем влак, Много интересно. автобус и да отидем някъде и да се забавляваме цял ден и просто да оставим социалните мрежи назад. Благодаря ти много. И аз благодаря.